Първо пътуване до Африка. Първата им миграция. Трябва да отлетят преди рибата, с която се хранят, да стане недостъпна под леда. Ако бащата не им осигури достатъчно храна, няма да издържат на дългия полет. Той трябва да лови до 8 риби всеки дневно, за да изхрани семейството. Сезонът на израстването е толкова кратък, че и двамата родители са под напрежение. Докато той ловува, тя храни малките и пази гнездото. Той е напълно пригоден за задачата. Трети клепач с функция на очила му осигурява ясно подводно зрение. Скоростта, ъгъла и дълбочината се преценяват инстинктивно. Размахът на крилете е 1,5 метра. Свръхгъвкавите раменни стави и мощните раменни мускули допълват рибарското снаряжение. Щом свирепите му ногти се забият в рибата, той не я пуска, докато не кацне в гнездото.